Хайде да се потопим в един от най-въздействащите романи на 20 век – Повелителят на мухите. Ще проследим как започва всичко за група британски ученици, озовали се на пуст остров, и ще видим как още от първите им опити да изградят общество се вижда, че нещо не е съвсем наред. Представете си самолетна катастрофа по време на война. И изведнъж група момчета се оказват на място, което изглежда като истински тропически рай. Но, както се сещате, когато няма кой да ги наглежда, когато няма правила, този рай много бързо ще покаже зловещото си лице. В началото обаче, липсата на възрастни, това не е страшно, ами това е сбъдната мечта. Пълен възторг, шанс за приключение, за абсолютна свобода, точно както си го представя всяко хлапе. И ето първите двама, които се намират на брега, са Ралф и Прашчо. И те са пълни противоположности. Имаме Ралф, той е, знаете, светлият, атлетичен тип, истински оптимист, който вижда само възможности навсякъде. И до него е Прашчо. Той е умникът, мозъкът, но е пълен, с астма, вечно притеснен за нещо. Още тук, още в тази първа среща, се вижда този основен сблъсък между импулса да действаш и нуждата първо да помислиш. Този вик на Ралф, той казва всичко, нали? Това е чиста радост, триумф. За момент те не са жертви на катастрофа. Не, те са герои. Герои от приключенска книга. Напълно свободни да правят каквото си искат. Имат си цял един нов вълнуващ свят. Добре, еуфорията е страхотно нещо, но тя бързо се изпарява. Момчето осъзнава, че за да оцелеят им трябва ред, трябва им някаква структура, лидер. И така започва първият им голям експеримент – да си направят собствена цивилизация. И точно тук виждаме колко е важен Прашчо. Ралф намира една голяма, красива раковина и си мисли «Вау, яка е!» Но Прашчо веднага вижда нещо друго. Той вижда инструмент, не просто играчка, а начин да съберат всички, да се организират, буквално първата тухличка в основите на тяхното ново общество. И тази раковина, тя наистина се превръща в нещо огромно. Много повече от просто предмет. Тя става техният символ на демокрацията, на цивилизацията. Правилото е просто. Който я държи, той говори. Това е просто правило, което внася някакъв ред в целия този хаос. И докато това правило се спазва, докато раковината се уважава, има надежда за ред. И така, Ралф надува раковината. Звукът се разнася из целия остров и момчетата започват да прииждат. Един по един. Накрая обаче се появява една доста странна група. Маршируват в строй, облечени в черни мантии, въпреки жегата. Това е хорът. А техният лидер е Джак. Още щом ги видим, усещаме, че тук има нещо друго. Друг вид власт, съвсем различна от тази на раковината. И така, картинката е ясна. Имаме двама кандидата за лидер. От едната страна е Ралф. Той е симпатичен, спокоен, държи раковината, символа на реда. Той е, така да се каже, демократичния избор. От другата страна е Джак. Той вече има своя група, своя армия, той е арогантен, властен и олицетворява силата, авторитаризма. И изборът между тези двамата, от него зависи абсолютно всичко. Стига се до гласуване. И момчетата избират Ралф. Явно силата на раковината и това, че Ралф изглежда като добрия лидер, наделяват. Обаче, за да няма сърдити, Ралф прави един компромис, който ще се окаже доста фатален, казва на Джак. Добре, ти и твоите момчета ще бъдете ловците. И с това уж разумно решение той всъщност създава отделна въоръжена фракция в тяхното крехко общество. И така, вече си имат лидер. Коя е първата задача? Най-важната, разбира се. Тази, която се ражда от надеждата. Да бъдат спасени. Ралф, както винаги, е практичният. Той знае, че няма да се спасят, ако просто чакат. Трябва да направят нещо, за да ги видят. Идеята е проста, но гениална. Сигнален огън на върха на планината. Този огън става всичко за тях. Той е приоритет номер 1, той е тяхната пъпна връз със света, който са изгубили. И точно тук редът се пропуква за първи път. Идеята за огън е толкова вълнуваща, че всички просто пошторяват. Дисциплината изчезва.
Джак повежда тълпата и всички хукват към планината. Без план, без нищо. Ралф и раковината са напълно забравени. Хаосът надделява над разума. Стигат до върха, събират дрова и осъзнават нещо доста глупаво. Нямат кибрид. И тогава Джак, разбира се, намира решение. Грабват очилата на Прашчо. И това е ключов момент. Символът на интелекта, на знанието, на това да виждаш ясно, е взетна сила, за да служи на една първична нужда. Силата просто взима това, което й трябва от разума, без да пита. И докато се борят с този огън, който са запалили, на острова се появява нещо ново. Нещо тъмно и зловещо. Това е страхът. Всичко започва тихо. Едно от най-малките момчета, това с белега на лицето, е твърде оплашено, за да говори. Затова Прашчо говори вместо него. И разказва, че момчето е видяло зверче. Нещо като змия в тъмното. И това е. В този момент семето на страха е посято. И рационалният, първичен страх от неизвестното вече е сред тях. Реакциите на Ралф и Джак към този страх, те са просто показателни. Ралф веднага вади логиката. Глупости, на такъв малък остров не може да има такова нещо. Опитва се да успокои всички с разум. А Джак? Джак прави нещо съвсем различно. Той не отрича звяра. Напротив, той казва: спокойно, дори и да има звяр, ние ловците ще го намерим и ще го убием. И така, той не само валидира страха, ами и се превръща в единствения спасител от него. И докато те спорят за някакъв въображаем звяр, истинската катастрофа се случва точно пред очите им. Това е първият знак за мрачното бъдеще, което ги очаква. Спомняте ли си огънят? Този символ на надеждата. Той се превръща в чудовище. Излиза напълно извън контрол и започва да поглъща гората. Тяхната ефофория и пълна липса на план водят до истински ад. И в целия този хаос, докато всички гледат пожара, отново Прашчо, той е гласа на разума, който вижда ужаса. Той се оглежда и пита: а къде е малкото момче, това с белега на лицето? И всички замръзват. Момчето, което първо проговори за въображаемия звяр, е погълнато от истинското чудовище – огъня, който те самите създадоха. И това е. Едно дете липсва. Повече нищо не трябва да се казва. Тишината е оглушителна. Първото им голямо общо дело води до първата им смърт. И вината просто виси във въздуха. Никой не я изрича, но всички я усещат. Така че въпросът, който остава да виси, е брутален. Щом първият им опит да създадат нещо, огънят на надеждата, води до разруха и смърт, то обречени ли са те още от самото начало? Обречено ли е всяко общество да се самоунищожи, когато се остави на собствените си първични инстинкти? Голдинг задава този въпрос от самото начало, а отговорът се оказва наистина смразяващ.